Давай. Да, Милечка, да. Пусть кути. Куку, победи. Да, да. Ай, да. Здрасте. Здрасте, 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 здрасте. Давай. Ето е. Виж, нещо се оплаква, нещо разказва, нещо. Не може да не гушкаш ние. Да, и ревнуват, да. Защо ме ти ядеш, защо ме ядеш, защо ме ядеш, защо ме ядеш. Куку, писанки. А, куку, писанки, малки, сладки. Кутяне. Тихо, помочу, чин-чин. Да, ой. Ой, се строява до тебе и просто трябва да се галите. Или че не ме. Кутянче. О, кутянче, сладичко. Хайде, хано, отивай си на слънцето там. А, отива си на слънце. Мисълчета. А, мисълчета. Може трябва да сложиме камерата некъде и така да се снимаме. Така ли да се снимаме? Защото иначе не става. Хайде, лази в къщата. Хайде, там ли искаш да те гушкам? В къщата. Ханичка.